С силни предложения за пролетната кампания 2017 излиза фирма Limagrain. Компанията представи обновената си продуктова листа на семинар в Силистра. Имахме възможност на нашата презентация днес да запознаем земеделските производители от региона и по-специално в Силистра с най-новите предложения, които фирмата има за предстоящата пролетна кампания. Специален акцент компанията поставя върху слънчогледа, където има 5 нови хибрида, които се характеризират с много висока стабилност по отношение на представянето на хибридите при различните климатични условия, характеризират се с висока масленост, високо съдържание на ядка и, разбира се, не на последно място и никак не е маловажно, с много високи и стабилни добиви. През годината компанията ще предлага и вече познатите и доказали се хибриди. Като за всеки хибрид ние имаме разработена специална промоционална програма, в зависимост от това дали нашите клиенти купуват само царевица, само слънчоглед или комбинирано от двете, се изчисляват точки, съгласно които клиентите получават бонус торби, безплатни семена, с които да засеят своите полета. Едно от топ предложенията в слънчоглед ще е хибридът LG5671 CLP, подходящ за производство както на масло, така и на ядка. Той е предпочитан заради високия си потенциал за добив, отличната толерантност на засушаване и високата устойчивост на болести. Новите предложения от Limagrain за тази пролет са LG50635 CLP, LG5463 CL и LG5461 CLP, подходящи за отглеждане както за масло, така и за ядка, и LG5555 CLP, който е за масло. В конвенционалния сегмент новото предложение е хибридът LG50505 с отличен потенциал за добив и стабилност в представянето. Той е подходящ за отглеждане във всички региони на страната. С доказалите се вече хибриди и с новите предложения, портфолиото на Limagrain отново ще е едно от най-предпочитаните при слънчогледа през новата кампания. Николай Недев от 15 години се занимава с земеделие. Обработва земя в региона на Тутракан. Слънчоглед фермерът от години предпочита хибридите на Limagrain. Имаше години, в които на 100% бях заложил само на Limagrain и съм много доволен от тяхните хибриди. В последните години, понеже навлязаха и други така конкурентни фирми, и правя, съпоставям нещата, но Limagrain си остава фирмата. Тяхните хибриди са най-устойчиви при всякакви условия. Миналата година имахме така едно много сериозно засушаване, което се отрази на всички хибриди. И въпреки това, тяхните хибриди се движиха около доби около 300 кг, което е добре за нас, за района. Около 20 000 декара обработва стопанството на Калоян Костадинов. От 7-8 години фермерът залага предимно на слънчогледовите хибриди на Limagrain. Работим с тях, защото хибридите на Limagrain са доказали своята устойчивост през годините. Постигаме добри резултати с тях и като цяло сме доволни от икономическия ефект от хибридите на Limagrain. Добиви тази година, въпреки лошите условия, от порядъка на 340-350 кг. Два хибрида имахме тази година на Limagrain, LG5631 и 71. Те са от новата им линия Clearfield Plus. С тези хибриди фермерът си решава основно проблема с плевелите. След семинара фермерът има интерес и към новите предложения. Най-вероятно ще опитаме по-скоро два от новите хибрида, за да видим как се държат в условията на нашето землище. Почитател на селекцията на Limagrain е и Йовко Димитров. Той обработва 27 000 декара земя, отглеждайки традиционните за страната ни култури. От които слънчогледа около 50% е от сортовете на Limagrain и царевите около 30%. Много е добра селекцията на Limagrain и оттам няма отказвани от тяхните сорти. Добивите слънчогледа от 350 до 380, 400-420 сме стигали при нормална влажност 4-5 до 9%. Царевите сме стигали при добри влажни години от тон и 200. 2016 не беше много подходяща, стигнахме добив от 760 кг. Limagrain е единствената компания у нас, чието хибриди са районирани за различните региони на страната.